Здрасти, тате. Може да купим MacBook? Аз бих ти препоръчал X1 карбон, нали? Да. Не, MacBook. Трябва да звънете на ваш родител и да го помолите да ви купи MacBook за 2500 лева. А ако се съгласи и ви каже добре, купуваме го, имате възможност да теглите по една карта. Като вътре има възможност да спечелите и iPhone, парични награди и gift карти за сайта на MobileFox. Да, окей. Здрасти, тате. Може да купим MacBook? Що ти е MacBook? Не, просто защото се сетих, че смисъл по дизайн госпожата каза, той има достатъчно добър перформанс за дизайн и така няма да има нужда да мъкна гейминг лаптоп, който е 3 тона. 3 тона. Един MacBook сигурно струва 3-4 хиляди. Ще правя такова YouTube видеа за AI и ще си изкарам пари и ще си купа MacBook. Става ли? Ако си изкараш пари, ти си купи MacBook. А може ли да примерно да ми помогнеш и ти малко, please? Не знам, тати, ще види в далечното бъдеще. Окей, може ли нещо... да, нещо като такова, но все пак има ли шанс, може би, нещо? Винаги има шанс. Въпросът е, че ти трябва да почнеш да правиш дизайн, което Да, означава, че точно. трябва да станеш поне 9-ти клас и да минеш една година обучение по дизайн, защото сега всички учите всичко и всъщност не Да. учите дизайн. Почни да се занимаваш сериозно с дизайн и ще видим. Аз бих ти препоръчал X1 карбон, нали? Да. А не MacBook. Запознат баща. Другото е, можем да продадем твоя лаптоп, да купим настолен геймърски и да си купиш X1 карбон, да си читкаш. Мерси, тати, чао. Много запознат баща имаш. Да, ние смисъл, ние вкъщи, той има такова ThinkPad, аз съм с геймърс, когато смисъл аз имам периферия, всичко. Смисъл, откровен съм, MacBook смисъл, не искам да обиждам MacBook-ите, просто не ме кефи операционната система. Аз съм MSI Katana с 64 RAM, 4 терабайта SSD, Intel i7 127H, RTX 3070. Почти всичко разбрах. Да. Супер. Тъй като не си спечели реално, баща ти няма да ти купи MacBook, но той много хубав съвет ти даде и ти каза, че още си малък и трябва още малко време. пробва ли? Също така, имаш възможност да теглиш турбата един Окей. път. Печелиш си 250 лева ваучер. Човек, много добре. Поздравления. Ами ето тук ти е кодчето в сайта на MobileFox, като ако си купиш един кейс, получаваш един подарък. Това е за Коледа. Мерси, тате, това всъщност беше предизвикателство, но да, това, което каза, беше много мъдро и actually, за да вземем лаптоп, първо трябва да ни върши добра работа, не просто за фън, и второ, MacBook-а ме. А вие последвайте MobileFox за още такива видеа.